Готово. Имам нещо да допълна. И то много важно. Кад се страх и краса. Мене ма и срам и да кажа, че ми си страх краса. Но ще допълна една хубава истина за моята страх краса. Защо ма краса забравя, че не знаеш влашки? Когато ти дойде при мене в Гърция, пределът успеш. С него сядаш на маста, само чавило и гриб и цигарите си преш. До контейнера да пращахме да фърлиш малко буклук, чантата с тебе, кажеш, че имаш злато и като мирия. А чуй там и той слуша сега. Ако лъжа нещо. Ти какво ни каза на нас? Панчо, аз отивам в Румъния и съм преводач. Преводач на румънски. На някакво дете там по един месец колко пари ти плаща? Два месеца ти създаеш. Си била преводач на румънски. Перфект говориш, значи. Дойде в Германия при Виктор, се правиш, че не знаеш румънски. На какъв език да ти говори, Виктор, като ти знаеш перфект румънски, ти си преводач. Та ли срама си страна? Толкова си долу си паднала, че се правиш, че не знаеш румънски. Пред Виктор. Той е добре. Той е добре, нали? Дойде тук, се направи мъки-къки. Румънски не знаеш, немски не знаеш, на немски привеждаш. Обичаш, слушаш всички, чака да се прибереш за България и почна с твоите изнудвани и глупости. И страми. Ако дойде в Церлец, така дойде. Аз какво послание пратих? Че ако се явиш, при майка и татко, що обиси е така, и тих, и тих, и тих, и тих, и тих, и тих, и гляда цел скот, чу. Но да е най-вини, нали? Най-вини. Сега не казва, че ми вали влашки, що си преводач. Ще го изкарам с това, аз дума. Аз ще го изкарам. Знаеш как ще го изкарам? Ни на тебе, и на мъжете, он е тъпанарина. Съправи, той е доктор, ама той не да спря. Нали с висше образование, Бакко Стойчо? Обаче той не да спря. Ни ти каза, Красе, какво правиш? Кого плюш? Кого обиждаш? Кого искаш пари? И ти тук ми се явяваш по телефона и ми казваш на мене, и тебе ще съдиш, защото не дойш да ме съдиш. Ти опитай мене да съдиш. Опитай сама. Опитай се мене да съдиш. Аз ще го осъдя вас двамата, разчекнати, хвърлени през прозорца. Обещавам ти го в гроба на майка ми. Ето и гледай, Марисуем, ето и хубаво, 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 хубаво. Сестра ми, обещавам ти. И такова цвети ще ти сложа от цветята, дед ги имаш от твоята градина. Дед нямаш едно цвете, едно голямо тронията и ще ти сложа. И от сълко и сърна. На, гамоти малко, гамоти панаги. Да като се поел трън да умареха, такъв трън си ти. За нас ще го взема от градината най-големия трън, защото ти само трън имаш от градината. Нищо ти друго нямаш. Кога да ти откъсна? Трендафил? Няма да имаш. Но лично аз се стремя. Така гратлена ще ти го взема нежно нещо. На едно кило ракия. Ще го направя. Чуваш ли? И ти отиде в хотелца да гледаш майка, нали? Майка ти ще има. Мама в болница ще комплъжа. Е там ще ти изкарам душата страми. Що не дойде ти, ма? Ти що не дойде, Красе, ухотанца? Ама ти разбра, че аз бях в Русе, ти ви на гроба на баща ми остави бакара фила, аз ти ви тикна устата.
Тя не е една лъжа пик. Два карамфила, тръни е такива, че карамфили от слода са ръби. Браво на тебе, сестра. Нямаш и смелост, нали? Ще споделям с време. Ях тая да съпато пламен. Авиал явно съпато. Кто ти бъга ми? Ще дай тули, че пиятри, ще да там бетонирам. Плоча. С един чадър отгоре, 4 стола. Тебе и мъжът. Да, от такава степен съм. Както ти стигна до такава степен, да търмозиш момчето. И всичките племеници на всички сестри. И аз съм стигнала до такава степен, че никой няма право да обижда гроба на майка. А ти го обиди, нали? Щива майката, щива страна. От мен няма се скриш. Ей, каза тя, Дике. Каза, че се Дико каза. Вили бе? Скаш ли да го видиш, къде си го сложа твоя Велимир? Къде са ти внуците и снахите, ма? Ангелина, малко или много жени момчето, деца подиграваш. Заваля, че е жени ми не е. А, къде ще правиш? Моята деса, грех взимаш. Ама и ти, ще намериш ли внуци? Грех, грех, взимах ми ни. Един грех. Две внуците направих. А ти ко направи? Ти бе, ти ко направи? Че имаш един син, той ми се знае къде е дарага-лага-лага-лага, у разград, бустатко. Ха! Ко правиш, ма? На къде си тръгнал? Мъжете пенсионер не мога да намери. Де на ляво, де на дясно, ко правиш? Ко правиш, сестра? И си изкарваш нервите, дойде тук при малки. Мами, ти ще е. Мами, ти ще е бъде. Който се е опитал и който клевети гроба на майка ми, аз си го върна. Порти ти ще ми кача, бе. И ще ме закача там, дето ми трябва, те ще ме разчехна като котки. Аз съм го правила, бях на 16 години. Котката на... я разчехнах на Спас, баща ми плати 150 лева глоба. Ти да го трязах дървото от гробищата, крушти. Караха ма в Черно море от полицията и едах един бъд. Хестика е го. А кака помили. След това и фанах всичките порти и фърли ги в дерето. Стояна. Обаче, аз съм си луда по природа. Те и съм родена. Жизбал му защо. А тебе защо да е срам от твоя жиз? Що да е срам? Твоето съзнание. Ти никога не си ценила майка ми и баща. Никога не си ги обичала. Винаги си ги обиждала. Винаги си ги унижала. Сега дойде реда да си платиш. И аз ще ти говоря. Ти чакай. Чакай. Дявола е на път. Ти на сън ще ма видиш. Самия дявол, самия демон, на сън ще ме види, сестра. И който и да е, и кремена. Слушайте и помнете. От тая вечер да спете и така, спите на телици. Те, на телички. Не знаете кога очаква. Аз съм самолета. Германия, България. Отивани и връщани. Имам 6 часа на разход. За 6 часа. Бога свърши много. Много. И скрити сте просто така. Знаеш как? За двете ми става въпрос. Аз никога не съм се занимавала нито с краса, нито с кремен. И не съм искала. Нямала съм тая гордост. Нямала съм тая смелост. Но днес нататък с мене майка ви шиба, крицо, защото аз идвам. Черният дявол е на път. И кой е на първо място, си помисля.
знам. Дали си страни, дали кремера. Лека вечер. И си страхай. То си страхай.